дай нормально ми да не би това. Тук има и субтитри, защото... Има бе. Дай го на цял екран, бре, нека да се даше цял екран. Това ли да не видим? Аз съм го гледал, да. Се направи. Аз съм смятал. Аз съм се пукнал, човек. Аз съм гледа да го гледате. Чакай. Значи ке, пай се дачи ке. Чакай да намалим. Good evening, Ahmed. Как го вика? Не бе, ама много важно да го четеш, защото отдавна го трябва да си наред. I'm the terrorist. Чакай, може да се чуе. Не знам, брат. Изплаших ми го. Scared? Not really, no. Not really, no.